да направим така, че да извадим от цилиндъра вместо заек 2 милиона и половина. Това е положението. За сега нямам какво да ви кажа, освен кураж и съдбата да ни е на помощ. Никакъв успех. Тук се получава още нещо, което също мога да нарека някакъв вид капан или да нарека една друга такава неприятна подробност, с която се сблъскваме. Сумата, която трябва да бъде спестена, е 2 милиона и половина лева. 2 милиона и половина от сумата за издръжка на персонала. 2 милиона и половина от заплатите, от ДМС-то, от хонорарите, от обезщетенията. И това е. Нито стотинка, ако решим да направим един ремонт по-малко, някъде в някое студио, и парите предвидени за този ремонт, ние ги сложим тук и ги делегираме или ги покажем, че това са част от спестените пари. Ако се лишим, подчертавам още един път, казвам ако, и използвам тази дума, за да кажа на всички тези, които мислят и дори говорят, че има взето решение, че има някакво становище, че има някаква нагласа, свързана с известни конкретни действия около тази история от страна на управителния съвет и на директорите, да знаят и да чуят още един път, за четвърти, че казвам ако. Ако решим, че можем да се лишим изцяло от хонорарите, изцяло, което означава всичко и навсякъде, що е хонорар и граждански договор вътре. 2 милиона и половина лева. Защото сумата на хонорарите в началото на годината беше 3 милиона и половина, изхарчили сме около 8-900 хиляди до този момент, 2 милиона и половина лева. Не искам да се лишаваме по този начин от хонорарите. Не искам да се лишаваме по този начин от хонорарите. Да чуят всички, които са дошли да работят в радиото за заплатите си, но които разчитат или смятат, че имат жизнено право към заплатата си да получават и хонорари. Но така или иначе, ето казваме ви една възможност. Всички хонорари, издъно изгребана там тавата, може би ще стигнат тези пари. Друга възможност. Лишаваме се от ДМС. Лишаваме се от ДМС. До края на годината 500 хиляди лева. Тук помните, нали, че сме сложили 2 милиона и половина. ДМС 500 хиляди лева до края на годината. И това не искам да се случи. Да не взимаме или да не взимате, хайде, ДМС. И това не искам да се случи. За ДМС-то наистина на мен специално ми се иска да се помисли, да се въведе една система надежна, която вдъхва доверие, така и респект във всеки един от нас, и ДМС-то да не се взима на калпак, а да бъде все пак по-реален израз на това, който всеки един от нас е дал за работата си и в работата си, но това е друга тема.
Не искам да се премахва ДМС-то. Не ми се иска. Още повече, вие сами преценете 500 000 лева колко ще помогнат на цялата история. Ако разчитаме само на това. Отиваме на третия стълб. Заплатите. Абсолютен парадокс, да не кажа, че не знам дали ще стане трагедия, но аз специално ще се чувствам смешен и нищожен в собствените си очи, ако дори произнеса втори път на глас, защото сега ще го произнеса, предложението, дайте да намалим заплатите. Разбирате ли? Парадокс толкова, че започвам да се смея сам на себе си. Значи и това не става. И това не става. Или казвам, може би не става. Някой може да си мисли за тези работи, които изброявам, че някой от тях е разрешението на въпроса. Нямам представа. Нямам еднозначен отговор до този момент. Отиваме на четвъртия стълб. Броя на хората, оттам броя на заплатите. Или казано на български език, съкращение. За да изпълним 2,5 милиона, трябва да се съкратят повече от 300 души. Трябва да се съкратят повече от 300 души. В радиото може да се случи съкращение. Дори казвам по друг начин. По-остро го казвам. В радиото е хубаво да има съкращение. Но 300 души е безумие. 300 души е безумие. Аз отхвърлям тази възможност. По-точно не тази възможност, а тази бройка, свързана с тази възможност. От тук нататък повече механизми няма. Реални механизми. Заплати, хонорари, ДМС, съкращение. В съкращение влиза не само цъцкането от тази програма толкова, от тази програма толкова, от тази дирекция 3, от тази дирекция 1, от еди кой си още работник половината и така. Там влиза и съкращаване на, да кажем, цели структури. Не знам. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.